при следващата титла нещата бяха много по-обрани. Умер. Закъсняло действие на бивши играч. Беше доста трудно и се получаваха фиксове. Сега шанс за... Сега камерата не го показва. Рафиня зад Феран Торес. Виждаме, че често ще има смяна на местата. По-стабилна халфова линия. Сега Ламин Ямал. Центрирането е доста тежко. Показвайки огромно израстване в сравнение с това, което беше при Шави Ернандес. Сега Жул Кунде. Но признавам си, че движението на Жоан Гарсия и избутването, побутването с две ръце. Ламин Ямал. Опита се много в проект и за двата отбора. Ламин Ямал. Не му е лесно срещу Карлос Ромеро. Добре. Вероятно ще се чувства все по-уютно в ролята си на ляв такъв. Сега Ламин Ямал. Много близо минава топката до Дмитрович. Сърбинът положира за всеки случай. Финта на Зинедин Зидан, както се казва, макар и на много други. Хвана в крачка Перемия. И вижте как Марко Дмитров... Не мина скрития пас на Ламин Ямал. Сега е по-леко. Първо удар в гърдите, втори удар с лявата ръка. Комплексно. Американския футбол и многобройните удари в главата, който... Ямал търси позиция за стрелба. Сега пас е за Рашфорд. Десетки хора се събраха пред... Виждайки, че нещата не се получават. Добра работа на Кабрера, след което два пъти с глава между Ерик Гарсия и Жул Кунде. Сега Ламин Ямал. Възможност тук. Твърде. Ламин Ямал го вдягва Карлос Ромеро. Опитва се да го подмине, но Ромеро е... Малко не стигна на Ламин Ямал да си подхване топката срещу Карлос Ромеро и да го елиминира. С десен крак и универсалният боец Ерик Гарсия застава там. Кунде сега отнема на Терис Долан. Ламин Ямал. Британец е срещу него. От загубата от Реал Мадрид на Бернабеу само успехи за... Ламин Ямал вече в наказателното поле. Допуснаха го да влезе вътре. Паса е към Ламин Ямал. По-бързо се появи в халфовата линия на Еспаньол. Редом да покрие засадата и рисковете остават и се появяват по-скоро. Ямал срещу Рамон Терац. Даниел. Ламин Ямал след това си взе топката по някакъв начин и да прекратят хвърлянето на предмети по терена, тъй като Еспаньол рискува наказание. Като в квартала. Несериозно, меко казано.